Вие къде се намирате? Абсурд! Такива цигани ни харесват. Общо взето съм дошла да гледам сир. Костена хилелка-дзелка. Не си представях точно така тази ситуация. Това да сме заедно, няма по-хубаво това нещо. Хората не спират и никога няма да спрат да ме съдят. До момента бях приела, че няма нужда да се изказвам. Всъщност, знаеш, и писна ми омръзна ми. Омръзна ми да чувам различни коментари за тема, която аз лично съм затворила. Аз мисля, че всичко си казах. Аз не мога да продължавам по този начин. Ако това да се влюбиш е престъпление, значи съм престъпник. Това просто е самата истина. Ей, стегай се, защото ще стане страшен бой. Може ли малко по-сериозно? Все едно, че беше един мост, който извървяхме обратно. Седно нещо ме удари в чувствата, имах нужда да се затворя, защото се засрамих от това, че нещо изпитвах. Плачем, бием се. Това просто е живия живот. Нищо не може да ни спре.